Здравейте на всички, аз съм Мачингън и тук до мен е откачен 25. Здравейте, това е все пак първия клип. Това е първият клип за канала ни. Да. Тъпи монстъри, както съм бих казал. Така, сега си гледам това. Така. Сега, ние в този епизод ще строим най-различни работи. Като тези. Ето, това е кладенец. Това е кладенец. Да, това е доста тъпо, което сме го направили, ама какво ще прави? Това е ямата на XP. Отваряте го и падате долу. Дали има XP, но все още не сме го сложили. Ето, чрез тази кода ще сложим. Така. Добре. Така. Това е хладилника на XP. Да, на XP. Чупите и излезете. Така. Сега имаме бездънна яма. Да. Падате и да, и така надолу. Надолу. Ние мислим да разширяваме по-късно. Да, по-късно. Да. Сега точно ще излезе. Да. И така, сега ще ви покажем как се прави едно голямо оръжие. Което е? Бъртушчеде. Бъртушчеде. Които го постригваме на група. Да бе, да се. Да, сега се сетих за това. Това може и с вода и с лава. С вода какво ще стане? Нормално. Да, имам и една огнена яма. Падате и опа. Мога не ми е такъв, защото съм взел черпак. Тъма малко XP да има в лавата. Сега ми ще няма да загрузиде. Това е. Както не. Така, сега. Следва това, което казва бързочетник. Така, това е бедрок, който не ми трябва. Така. И сега. Ние ще се върнем след малко. И ние отново сме тук. Така, за да ви покажем оръжие. Да. Две, 4, 5, 6, 8. Така, сега. Как се направиш? Ние сега го увеличаваме така. Да. Трябва тук да се получи като Т. Не. Т е назад. Не. Да, сега ще го тъпваме. Спен сега да се взема всичко нужно. Вълкове. Стрели, не стрели. Може ще мога да говори по-гръцки. Така, сега какво ще аз взел мамка му? Да, знам. Да. Почвам да забравя. Точно да. Да, и лава. Да, и лава, да, кофа лава, аз май в мене такива. Така и редстон, да, всичко е в мене. Добре, да, така. Сега. Тук сега трябва да го направя, нали, да може да сложа кофта лава. Така. Така ли беше? Да, така. Честно. Че аз не си спомням много добре, честно за това. И не знам, може и да сгрешиш. Басти. Да, не беше така, бе. Това беше, Да, бе. Не беше така. На Басти беше така. На Басти не беше. Това, беше така. Счупи го. Трябва да се. Сега, слагай едно тук. Дай долу. И от друга страна направи също. Така, сега. Сега още едно слагай. И го сега затваряй долу. И така ли? И от тук го затваряй. Затваряй се. Сега ще виж. Е така. Да. Не беше така. Тия трябва да са тука. Не трябва. Нагоре беше, де. Нагоре трябваше да Откачен. Най-нагоре трябва да са. Ама и отпред трябва да... Извинете за малко. Сега се връщаме. И ние отново сме тук. Да. Сега ще ви покажем. Сетихме се как се прави. За миг забравим. Така. Аре сега, братовче, казвай. Да, нормално така.
Сега. От тук. Да. Чакай, къде е? Тук ли? Да. Отгоре слагай. Отгоре. Слагай тук. Не беше и така, е. Слагай тук. Слагай тук. Ма не го видяхме така. Слагай тук сега. Слагай тук. Слагай тук. Така да види. Това го чупи. Чупи. Да, сега го види на това. Слагай. Да, така. И от тук. Да. Така, не се притеснява това тук. И сега. Да, така няма мост. И сега слагаме лава. Да няма забравя просто. Дали трябва да е горе. Така се слагате. Ето я. Така, сега почваме отзад. Да. Трябва така го направи, че да прилича на Т. Така се каже. Увеличавате го 4. Ако не ви достигне, после го чупите и тук докато така. Така, чакай. Чупа тук. 3. Значи докато. Оф, много съм. Да, ето. Тук слагай и така. О, да, само да ви кажем, тук, както го чупите две, задължително от дясната страна сложите тук един камък. После ще видите защо. И тук е късно, значи ще го правите на 5 още една редица камък. Сега? Сега, така, се слагате редстоун. Как беше? Редстоун репитър. Така, и слагате така. Но това го направихме, бе. Да, и така. Така сега. Сега слагаме пион. Да, значи, Трябва да си така. На 4, 5, значи ако го направя така, тогава ще е по средата. Чакай сега, не беше така, но... Така ли бе? Да. Виж, и тук се свързва, това не трябва да е така. Трябва още едно. Да. Уважаеми, нали, още един път го така. Мамка така обедня. Къде ходиш, бе? Бъдна. Да. Добре, така. Така е. Това трябва да чупиш. Това трябва да. Така, добре. Да. Сега И слагате е тук. да. Така, сега ще покажем една магийка. Слагате и бързо чупите. Ето. Ама и може да стои така. Така, сега слагате. Затова ви е камък. Защото тук сега Да. ще го направите. Омагъл не трябва толкова камъка. Защото тук е само като се ви цъкне веднага. Да. Не забравихме да го Да, забравихме да сложим стреле и сега ще ви видите. Така. Омагъл. И ето. Само ако нещо ви се бъгни и това стане чисто червено, трябва да щупите едни редстоун да сложите надолу. Така, и ето. Мамка, защо не става? Да, и само един път стреля. Не, той камък ще трябва там. Слагай един камък там. Да, значи братовчет не е бил прав. Сега разбирам грешката. Чакай. Така. Ето за това ви говоря. Така, добре. Сега от тук, защото и тук само като го натисне, веднага ще сложа там. Ето я. Добре, това беше всичко от нас. И да се разтеглите. И... Чао. Чао.